Салам алейкум, Бахама, Бардори, Китаму, Шока, Десен, Ростика, ти, дядя, добрый таджик, мешал съм в Хирма Матон, а тя му як маслада, мастриятка, десабден, мехлаки, як за неки да тулагув, да кадам шарям, вик да трофи Москва, да зиндаги мекрам, а панч фарзан ора, мехлаки, ойди, сояк за не таджикай, ойди, ами, мактаб саршит, ба фарзан душа, йордам, талибос бхара, учи бхара, ай умуман бад ай канали ходиш версия праш ме броя видео ра метонен дидаки бад кев за наг баче мама фикр кадем ки соли пацана бише ли бад там ки ете караш ур сора йордам ети тоджи кое хи мона не ем сол тоджи кора йордам до десе мама ме хвам кем масала да даси кума ки хи мона брасоне ба кадом е ки хоиш манда бародаро да писани ама и реквизитора му ме мони мисло да нио е карта очи кадом е ки хоиш манда ме хваса ме хчо бигзорна да бигзора да ми хайр да ми кума мархамат. Ами, описание видео да медроен, ама и видео астай, ама и данио карта астай, данната астай уджада. Каси желан кадора мархамат, бодруен кумакинен, а и пацанак, помирова я каси гара кумакинка. Кадо ми хоиш манден, зидав сар баламуша.